Здравейте, здравейте! Мина Трифон Зарезан или Свети Валентин, който каквото е празнувал, но дойде време за рязане на лозите. Още на деня си направихме така едно тематично рязане, което беше само просто за идеята, нали, на Трифон Зарезан да се резнат някои клечици на лозите, да си направите венче, ако искате, да си го сложите на вратата и така да ни е плодородна годината. Но реално резитбата продължава и до днес продължаваме да режем, защото лозичките все пак се изискват внимание, всяко трябва да се привърже към теловете и към коловите, да може да върви на където трябва да върви, а не на където му дойде. И това нещо трябваше да се свърши. Започнахме отпред, където ни е беше липата, примерно преди да кажа, и продължаваме отстрани покрай гаража и отзад в бъдещето лозенце, което те първа ще засаждаме. Прегледахме между другото лозите, които вкореняваме от миналата година, доста добре изглеждат и 12 или 13 са с потенциал да са живи. Та тях следващия месец ще преместим отзад в лозето, директно ще ги насадим и ще гледаме какво ще им се случи. Надяваме се да се хванат, но в крайна сметка, което не стане, ще го мъчим до година отново, докато не си завършим това, което сме планирали. От двете страни на средните колове да се насадят лозички и да си стане едно хубаво лозенце, което след 4, 5, 6 години да започне да дава нещичко и да можем да си берем грозде. Реално погледнато, свекъра удари много-много голямо рамо в рязането на лозите. Той е спец за лозите и за овошките, така че той ни въвежда в тази работа. Както свекървата е за зеленчуковата градина, така той ни обяснява как да се режем дравчетата, кога да режем лозите и така нататък. Всичко, което ни е необходимо да знаем, за да можем да си продължаваме работата колкото можем самички, да не ги занимаваме хората още дълго време, но все пак, докато може да ни обяснят, ще мине известно време, в което и те са включени в цялата работа по двора. Решихме да се засадим също така отпред пред вратата, пред оградата реално, още две или три лози, които директно ще си сложим пръчки от изрязаните, които сега в момента режем, директно в пясък ще се изкопаят дупчици, ще се насадят и ще видим, надяваме се, и по този начин да се хванат, но каквото стане, това лозенце отстрани, което е до гаража, също ще се продължи с още три лозички, да може да стигне до входната врата, която е към гаража и да се стане един цял ред с лози, а не така да свършва в нищото. Гледаме все повече полезни насаждения да имаме и наистина да се развива двора като една цялостна система, да се плододава всичко в него и да му се наслаждаваме във времето. Но реално всичко изисква някакъв период, за да се хване, да се вкорени, да порасне и да започне да се бере от него някакво плодче. Доста реално имаме камарки с клончета и пръчици, да вероятно след като приключим с цялостната резидба на всичките дървета и лози в двора, просто ще си вземем от един познат ремарке и ще си изнесем всичко на сметището, защото наистина е доста голям обем от пръчици и няма къде към момента да ги държим, където да не ни пречат. Всичко ще е в процес на реновация, така че където и да ги сложим временно, всичко временно си е постоянно, да наистина си ги трупаме, да може да се напълни едно ремарке и да ги извозим. Ето, доста има по земята, които са паднали и имаме още три камари. Те първа имаме да режем дървета, тази череша, която държи да изсъхне все пак, ще я отрежем на цяло. За момента ще започнем с клоните, да се поизчисти полека-лека и после вече ствола ще остане известно време, но и той ще се отиде по реда, защото не ни трябват умрели дървета. В крайна сметка на нейно място, колкото може по-скоро, можем да се засадим една нова черешка или пък някакво друго дърво и то да започва да си расте и да се разлиства. Сега
дългочакания момент с плочките дойде, така че можем да започваме да редим плочки. Първо трябваше да разчистим абсолютно всичко в кухнята, защото там бяхме натрупали хиляди натури, инструменти и всякакви неща, които са взети, ще се ползват по-късно, след година, след две или когато му дойде времето. Та след като всичко беше изчистено, преместено където му е мястото, вече трябваше да изкъртим тези плочки. Доста се чудихме дали да ги къртим, защото там се очертава да ни бъде готварската печка, но все пак решихме да ги изкъртим, за да стане всичко еднакво. Ще се боядиса, ще си сложим едно гръбче от някакви други плочки. Кухнята решихме да си е с гръб плочки, а не с термогръб. За момента сме на този вариант, а да видим какво ще ни дойде на ума по-нататък и ще се реализира реално, което ще направим. Тези плочки отпадат, изчистваме и започваме плочките, които ще се лепят на пода. Плочките ги бяхме купили преди доста време, още когато купувахме ламината и плочките за горе за в коридора, за да може да си ги имаме. Харесахме си ги, бяха на добра цена и си стояха да си чакат реда около година, защото реално погледнато ние нямахме никаква готовност да се нареди на пода в момента в кухнята. Сега вече е възможно, защото времето започва да се затопля и може полека-лека да се действа. То му трябва 3-4-5 дена да изсъхне, защото е предимно затворено. Имаме само един прозорец открехнат, за да може да не става конденс. Това, което ни се случи миналата година, когато лепихме плочките по стъпалата, всичко беше затворено и цялата къща кондензира много сериозно от изпаренията от лепилото на плочките, затова си държим едно прозорче открехнато, все пак да има някакво движение на въздуха и да може да се изпарява цялата тази влага. Не бихме искали да се задържа в никой случай, все пак тъкмо долу-горе се отървахме от влагата в мазето, поне се надяваме да не го причиним това същото нещо вътре в къщата и си проветряваме. Лепилото е на лице, чака се 20 минути, на почивките се режат плочки, това е цялата схема на действие, докато се разбърка първо лепилото с водата, след това, за да се хомогенизира, му отнема 20 минути и се бърка отново. Тези почивки са чудесни, защото, както знаете, не само, че е криво почти всичко, ами има и доста чупки, които трябва да се обходят. Започва тенко от вратите, защото държим там да бъде наистина права линия, оттам да започват плочките. Там ще се прелива към ламинат в хола и към други плочки в коридора, така че искаме тези двете линии да се получат наистина добре. А как ще свършат към стените, няма никакво значение, защото там ще бъде кухнята и тя ще закрива един цял ред, че и малко отгоре от плочките, така че дори да се завърши на някакви малки парчета или не толкова добре изглеждащи, наистина не ни вълнува супер много. Искаме просто преливането да се стане добре и просто да изглежда добре, нали? Това е идеята. Вероятно не е най-правилният начин за започване на плочки, но съдейки от това каква ни е идеята, решихме да го направим така, за да може поне да е лицеприятно, а колко е правилно, вече не знаем. Всичко си е измерено с дъска отпред, да стане идеално право. В интерес на истината, доста по-шарени изглеждат тук на видеото плочките. На живо са една идея по пастелни цветовете, не е толкова фрапантно колкото изглежда, но на нас се ни харесва тази комбинация. Вече за кухнята ще има да го мислим какво да направим и в какви цветове да бъде. Имахме някаква концепция, която претърпява промени нон-стоп. Общо взето, накрая ще видим какви материали имаме налични, ще докупим малко каквото ни стига и ще я направим от подръчни материали, които са ни останали във времето. Като за корпуса, така или иначе няма значение какъв цвят ще бъде, ще гледаме да нагодим отпред лицето да изглежда добре, да се пасва на мястото и да може да ни върши работа. Ще получим дарение едно хладилниче от семейството, което ще сложим, свободно стоящ хладилник, няма да правим никакви вградени уреди, с изключение на фурната и на котлоните, всичко друго си е свободно стоящо. Впоследствие, може би, ще оставим някакво шкафче за миялна, но за сега няма да купуваме такава, защото
няма да ни стигнат финансите за абсолютно всичко, а пък искаме тази година да напреднем доста, да направим кухнята изцяло да бъде готова, да направим спалнята на първия етаж, всичко да се боядиса, да имаме по-две настилки и оттам насетне ще го мислим какво ще правим по-нататък, за какво ще стигне времето, парите и ще се опитаме да се вместим и в двете неща, максимално много труд да положим за максимално малко пари, които можем да вложим в цялата работа. По градината имаме още доста неща да правим. Те първо ще съдим марулки, репички и след това, като му дойде времето, продължаваме с по-пролетните насаждения, с боб, който смятаме тази година да сложим в асортимента. Ще си правим малко бустанче с дини и пъпеши, което наистина ще бъде малко, но все пак искаме тази година да пробваме да си насадим малко повече неща, за да видим кое как се гледа, кое можем да обслужваме напълно и кое не, и спрямо това да си съобразим капковото напояване, което ще пуснем в най-скоро време, защото след около 2 месеца започваме да поливаме и даже през март, може би към края, ще направим първата коситба на тревичката, да може да започва да се расте чисто ново. Ще пръснем семенца, където има останали дупки или места, които не са добре затревени, да може и там да се попълни и да се стане една хубава полянка. Връщайки се към плочките, естествено да благодарим на червените и синичките неща, които нямам представа как се наричат, но наистина помагат в изравняването и направата на фугите долу-горе равни. Червените се слагат между плочките, сините са като клинчета, които изравняват едната плочка с съседната и така не стават големи ръбове между плочките, въпреки че реално плочките се оказаха доста... Така има разминаване в размерите, малко ромбоидни има, други като трапец, но все пак са трето качество, така че няма какво да се сърдим. Ние сме си ги купили и ще си сложим това, което сме купили. Все пак реално изглежда добре, което е важното за нас. Не знам дали ще слагаме цокъл отстрани или не, това вече ще се реши в последствие. Важното е да стигнат за самия пот, а какво ще правим за финишен вариант, вече ще се мисли допълнително. Към момента долу-горе смятаме, че ще ни стигнат, но много зависи дали ще има много фира и дали ще се чупят като се режат. За сега доста добре върви всичко наистина и смятаме, че ще ни стигнат, но да сме живи и здрави, ще поживеем, пък ще видим какво ще се случи. Наистина, понякога е непредвидено, ако е попаднало някакво камъче или частичка от срязана плочка под ножа, просто директно се чупи на където си иска самата плочка и няма какво да се направи. Ще ни трябват мънички парченца за попълване към стените, защото там остава сравнително малко разстояние, но там, както ви казах вече, нямаме никакво претенции да изглежда супер добре. Едва ли в най-скоро време ще правим ремонт на кухнята, която още не съществува, но все пак следващите десетина години вероятно няма да се купа това, така че няма какво да го мислим още от сега. Важното е да стане здраво, да изглежда добре и да се ни служи дълго време. Дали ще се изтъркват тези полочки трето качество, не можем да кажем, но поне ги избирахме да са такива, които не се парзалят. Все пак е кухня, трябва да се имат предвид и тези неща, че може да се раздее нещо. Та това е, което ние гледахме при избора. Ако някой има някакви съвети за напред, моля да пише нещо в коментари или пък ако имате акъли за даване, не се притеснявайте, дайте ни ги, за да може все пак да се развиваме и да си вършим работата доста по-добре. Та това е. Марулите са насадени, имаме зелени, имаме и червени, всякакви варианти, каквото може, това сме си сложили. Репичките са насадени, та вече чакаме да ни изникне салатата и да я изядем. Първата зелена салата винаги е доста сладка. Та наистина си я чакаме с нетърпение. Това беше всичко от нас за тази седмица. Харесайте, пишете ни един коментар и се абонирайте за канала, за да следите нашите приключения и за напред. Всичко хубаво от нас, ето го раса да ни за домати и до следващата седмица. Чао!